Отново съм тук и блъпа. Блowjob. Майнкрафт от... Айде да направим проект за Майнкрафт от... О, от големите дървета, ес. Майнкрафт от склереч. Паднаха ми са от големите дървета. О, как искам скрелеч. Ще рева. Скрелеч, бе. Сера. Яде ми се скрелечка. Мъртво, пиян, жертво, приношение на склереч и на човек. В човешко приношение. Какво да вземам? Малко молстон. Малко мелансиц. Малко bone of the troops. О, как искам керич, бе. Ето и лед. И it's time for cobblestone generator. Веном пусна нов клип, бе. Няма ли да пускаш, Ти нещо много се подмазваш, Ами не, просто не гледам епизод. Получаваш скрелеч от него. Пълнят ми газа с склереч. Въй, сериозно ли? Не, бе. Ох, много да съжалявам. Газът ти дано е добре. Мърдат ми тъшаци. Дано... Хими смърдящия на тъшаци. Как? Шпацията. Блowjob. Нали ти смърдиш на тъшаци? Какво ми се подиграе? В vmafia.com къде беше това, човек? За смърденето ли? Не, хората. Ами about us. Къде е? About us, бе! Join us има, къде е това? Еми там най-горе. Ето кабелстон. Значи, бързия асистент. Чая микрофон. Я прочете си да видим кои са. Караван, нали, това главния. Край. Той е Speed. Insidious. Virtuos. Demon. Buzzy. Explode. Най-големи. Rebel, Skyline и Химик. Какъв той химия, някакъв ламер. То за сега не съм го чул. Има саплени... Имаше възпука на тренировки и на всичко. Лайново. Ема ти си даде пари за нитро, така че... Химито са преба. Ама ти не си даде пари за нитро. Мен наканиха между другото в много кланове такива в фото форма. Стига си лъгал. Добре, в един клан ма. Не смееш колко ти го правиш. Охо. Значи, много е важно Химито да го набият. магарата да пуска склероза. Също така много важно да пуска. Защото Веном много гледа порно по дискавери. Порно със слони. Оле, ще гледаш порно по Animal Planet. Не ми да, що да не. Някакви слони там, как се казва, са ебът, човек. И някакви слони. Тригър слон пуска склереч. Няма какво конта. Химето обича скарелеч. Това е реалността. Скарелеч мания. Склереч. Ще взема малко дърво за чест. Имам 30 саплинга. Can you understand the meaning?
О, голям удар. Оху! Какво? Бати дървото, човек. Е, Той най-много един стак да им падне от него. Специална платформа му правя. Отново съм тук и Дани. троша. Майко! Дани. Вече майка ми я няма. Добре, все пак. Добре, пред майките ще кажа Дани. Не искам така да ми каже. Аз се казвам Даниел. Снимам в момента да знае. Даниел Баев се каже. Важно е. Смъртно Даниел Баев, дайте какво казва. Много е важно, че жените да пускат склерек вода. Важно е в името да ни лафи просто ти. Важното е да... Важното е да има скрелеч. Другото не го мисля. Блоджо. Важното да е те да окей, хей хора. Хей, хора. И трябва ми Ultimate Water, бе, баси. Ultimate Water. В Ultimate Whooper. Ай, как слага Тимбър мод, бе? Еми лесно с Motlodър. След малко ми обясни, не ли ми прати видео? Не, толкова ли е трудно. Теглиш Motlodър, местиш Майнкрафт, теглиш Timber Mod, слагаш Майнкрафт и си готов. Да, ама трябва да ми обясниш по-подробно някои неща. Чакай, че сега... Оу, ще правя Ultimate Water Rus. Трябва да ми дадеш линк за Motlodър. И просто да си пратиш шибания ти Motlodър. Между другото, Бая пита да снимам ли влог. Не, всъщност не пита. Всъщност наистина пита, ама аз писах да. И му писах, че... между другото, знаеш, какво бях писал на Баев? За Сопол. Не, нещо такова. Значи, що се като си бъркам в носа. Да, знам, чета. Не, това къде го ви? Еми, пратя снимка, вероятно. Верно е. Как така си видял снимки? Ти ми гледаш снимките. Да, голитите снимки. И за сега... Я че, знам какво ще направя. За другото време гледа порно по National Geographic. И добре, това ще от мен за този клип и от Хими Geographic. Да, Джоб. И какво каза той? Аре, чао.